Ляво устойчив е устойчив. Необходимо е да изключите са здрави, защото е необходима голяма енергия за тяхното разкъсване. Така и това голяма, и са здрави. От тук каква е виждате? И като здрави връзки, където ние въобще, ние се не мислите. Сега, просто не само да... Значи, клините връзки са здрави. Трудно се разкъсва. Значи, клините връзки са здрави. А малко ги не са. Кои са тези варианти? Моля! Има